Страхотни чантички за момиче и момче. Практична, удобна. А вижте какво съдържа вътре. Килимче за молитва. Начин, по който да заобичат децата да правят молитва. Цветна, много приятна като материя също. Книжката е ливка за научаване на буквичките, също цветна. След това имаме и книжка за намаз, илюстрирана за по-голямо улеснение, и също така имаме и броеница. Един красив начин да заобичат нашите дечица молитвата. Имаме го в розово и в синьо. Също така в тези турбички може да ги направим персонализирани, като слагаме вътре забрадка или книжка за оцветяване, или дреха за намаз, или шапчица за момченцата. Бройките са ни ограничени. Побързайте, изпращаме и със секунди спиди.